да сложи. Давай, има една дъска. Няма значение. Шпар сука не. Малко стопка, бе. Аре бе, Галине, кажи за Пол Маккартни. За Пол Маккартни. Я вижда ли има нещо? Не, нищо няма. Има костица в гърлото, не мога да разкарвам. Има ли? Да. Костица в гърлото. Не мога да скарвам. Какво не можеш? Да скарвам. Не мога да скарвам. Какво е това? Да скарвам. Костица в гърлото. Не може да скарам. Аз примерно и се смях за цяло град. Работи ли сега чат? Работи. Марто, работи ли му чатът? Марто как го гледа? Аз чакам да бъде. Искам да направиш забивка. А? Ко?